Добър ден! Бано, видяхте ли се с децата, с хористите? Обяснихте ли им? Предал съм уважението вашето, на цялото правителство, към това, което са те, което правят, но в крайна сметка те, и това е целта, смисъл на демокрацията, медиите да не бъдат под влияние на правителството, премиера и да имат възможност за самостоятелен живот, самостоятелно мнение. Да, да, ама са под нашия прозорец. Така че се надявам и шефа на радиото, и СЕМ да си свършат работата, защото... Моля? Еми, добре, като свършиме, просто провери. Разбрах. Не заради друго, защото стоят пред Министерски съвет. Не мога децата да ги оставям да стоят отвън. Да си поемат отговорността. Мисля, че ще бъдат решени нещата добре за всички.